Здравейте, потребители от YouTube. Аз съм FreshPlay VG официал. Днеска снимам Hardcraft с Halo, т.е. каза 5-15. И си правиме Team Fortress Entry. Айде. Парцела. Ето якия честрам, аз го направих. Тук има малко руди. Не съм много, не сме много богати. Да. Сега ще покажа само развитието ни. И какво правим малко дърво, много голямо дърво. Там правим едно сентри. Ето просто да гърбим преди някой зомби. Ето тук. Ето рестон репитъра. И от тук. Ще слагаме да го таковаме. И да гръмне. Да почнем да гърбим някак. Няма да бъде стен. Прави редстон. Никой няма да таковаме. Просто и така. Просто ще си гърбим тук. Да. Айде, да нема да Искам да ви кажа, че ще започна поредица тук. Да, да. Не, ти се базикаш ли? За едно редстон, бате. Добре. И да, ай. Чао, кажи чао. Нема да ти я дам. Кажи чао. Бай-бай.